Брат, на Ива един барман ни се закачаше. Нещо. Не и вършеше парите, това нещо чакаш ли от мен? Ти, брат, само охрана така и викаше, аз само дигнах бутилката, викам. Пари? Дани, не. Ела. Не. Ела, защото умира. Брат, какво? Ела тука! Не, няма, брат. Не идват. Не идват. И платих колка, защото мене Ива ме държеше. Колка го догони единия. Спри сега, тук ти какво се буташе Керо, майката е така с тия неговите врате. Буташи се. Е така, буташи се. Вика, другия кой беше това на бара ли? Брат, ела да си купим нещо. Какво върте? Вика, кажи и се качва на бара. Ние, между другото, последния път, като бяхме на дискотека и един приятел бута се на едно момиче, бутая това, онова и такъв. И аз му казвам, брат, ости момичето, нали, няма интерес към тебе, брат. И то, братле, тръгна ме удари. Вземи това, вземи тази тупаница, 33 на втория етаж. Легна на се парето, викам, не, викам, давай бузата, викам и да си ходим. Не, щом почнахме да си говорим на глупости от дискретите, май.